Здравейте! В това видео ще сравнявам конете и офицерите от един ред коне и офицери до 3 реда. 4 реда няма, защото шахът не зарежда. Видеа нямаше, защото пак ме нямаше вкъщи, но вече съм тук и видеа ще има. Успях да го победя с един ред офицери, но е време за 2 реда офицери. Успях да го победя и с 2 реда офицери, но останаха 3 реда офицери. Успях да го победя и с 3 реда офицери, което значи, че офицерите са по-добри от конете. Благодаря за гледането. Довиждане!